Просто хора, аз съм Стоян. И днес, понеже за първ път аз ще се занимавам да направя това, но ще го направя. Ударите бекграунд за мен. Значи, в този клип ще видите малки смешни моменти от мои клипове и се на нещо като компиляция направя. От мои забавни клипа. Аз имам много такива. Аз имам сега, като качи този клип, ще стане 71. Типо, иначе, ако махна този клип, имам 70 клипата и ще изрежа от тия 70 клипа някои забавни моменти. Аз имам много. И бая ще си днес тук нещо, този клип ми отне много време да го направя. Толкова ще ми отне, сигурно сега. Аз 8:20 рано, аз станах 6. Нямаше какво правя. Аз съм их хвърна за 9, а стана, па станах по-рано. Не ми се спи. Та, реших да направя компилация с малки, компилация на малки мои смешни моменти. Които се проваляме или които си имали така за фон. Ще видите сигурно Асеновата, Венците, Бели, абе всичко ще видите като цяло. Всичко. Имам много, даже имам още, даже които даже ще включа. Може да не ги включвам, да. Щях да включа едни две, които ми ги снимали наскоро. Аз едното съм снимал само аз, другото с Алекс Пов, но... А, не, аз не кажа, защото не се пуска кой знае колко, но ми стоя да още телефона. Та, преди започна с клипа, момчета ви желая, ви казвам да се абонират за канала, след по един палец, коментирайте това, което харесало и го споделяш при спирателите и ударете камбанарията тежко, за да направим, за да получавате вести, когато кача ново видео. Хайде, ще успеем да направим 5 лайка за 24 часа. Знам, че можете. И да, като цяло. И нека да направим възможно най-бързо 120 абоната, защото чакаме доста време, сме 118. Благодаря човек, който се абонира. Много благодаря. 6. И ми се направя да започваме с момента. И аз в момента трябва да им изрезвам. А в момента вие ще ги гледате. Ай! Вътре, ама ще го цензурираме естествено. О, искаш ли двойка да прави, кажи. Може и оргия, искам пари. Щупих диван от много неща. Ах, колко мръсна съм и палава. Искаш пусе да ти дам. Няма да ти дам. Ужас. Ей, пътни къде. Там е, там живея. Аз нямам да имаш на радио, там кой ми. На радио, африканец. Не, на радио. Ако не го позвавате да пишете в интернет черна черния, те ще чуете и песен. Вижте го. Напрешен. Е, там живее Радо, козани, казаните. Радо, цигани. Казаките живее с казаките. В град Пазарджи, как сме в тъпите софийски улищници, там курвински майка ми че. Ако търсите Радо, можете да го намерите в Казак Дере. Е, в Казан Бет. Алиекспрес, може да поръчате на едната кутка. Това кушка. Това не е пала. Има някой от селата да удовете на болтарата ми. Глебо е, глебо е. Давай. Ето го. Да ще ме бусне кола, бе! Как ще ме бусне? Ще ме бусне? Не искат умра. Той иска от Радо и подива и там. Дай ги на Радо, да умре. Добре, на някой тип е ги... Да ги едем на... Стай, хора, тук сме с Ангел. И два кучи във въчки и едно кебапче. Да. Те е баб, умара. Лада та. И той е кучето. Стойката на мен, защото много ми харесва моят приятел Олегов МБГ, който тук някъде ще ви вземе да се абонира за канело. Той иска, той ще правим бокс също на нея, той ще направи нещо подобно на моя кът. Ама той ще правим боксинг, защото скачи там с... Не получи кутия, но той ще получи сигурно. Дано да получи. Той и да, по цяло. Ще правим въобщите хора, ревюта е така, чак пак. Сега да сложим телефона. Ох, се малко от тази страна, защото...
защото замислите с некупство, но не спрекива. И какво сега хора, аз Стоян и днес ще правим ревю на моите стойки. Е, сега ще изфърля телефона и ще ти покажа. Ту знаете, аз съм фен от СК. Така. Ето, виждате, сега ще си сгъна стойката. И виждате колко добре се вижда. В момента не си държа телефоните, ще си го наглася. Виждате колко е добре, може да замислите с микопчето, но не спреки това. И сега ще го разтегна малко, повече за да не падне. Ще си тигна. Няма се добре да не виждате. Да. Цяло. Ето стойката, добре се вижда. Сега да ще си вземат стойката с мен. Не знам защо. В момента не знам какво казва. Ето ги хора. Не знам какво правят сте. Имаш ли ето в крана тиктак от телефона на мето? Не, няма. Че ти трябва да видиш? Не, аз да. Ей, Михо, благодаря. Много благодарим, че ти участва. И... чао! Еми, хора? Анги, не ми си предизвикателство. Кво? Нещо друго? Това мислехме да го оставим за накрая, но няма. Ами, ако искаш сега аз да иде и да пробвам с някой човек... Добре, дяй! Аз сега трябва. Аз се скрих, между другото, виж аз къде се скрих. Аз се бях скрила и тука, и тука е така прех. Мале! Ето така, брат, много работа. Даже ли се виждаш? Казаха само да не ги обиде на баща. Добре. Те чуваш ли си нещо? Не, нищо не се чуваш аз. Ако знаех какво казваше, мислех да оставя букса, какво се говори, ама нищо не се чуваше. Аз ще го нашел направо. Окей, окей. Ами ако искаш, дръж... Окей, ако искаш, скри се добре. Скри се добре. А, с кой си е, брат, с кой си е? Това поставка, това стои тук, ще е трудно. Окей. Аз малко ще спирам вирото за малко. Малко ще спирам. Ще добавя момент. Чао. Това ще го оставя в чантата. Ето това. Са и 13. Няма още го. Добре, остави го. Много добре го направила. Да? Да? Това си ма не стера. Аз имам. Добре, аз си телефона. Кво? Теб ли телефона? Да. Ето го. Ще да ми напишеш това. Ай, да го последваш. И аз ще последвам, Ангеле, после ми го изпратиш. Благодаря, много благодаря, че сега ще ти хвам при много и благодаря. Ва, ето. Ето. И хора, ето ги начета, като участваха. И са покрайва. Ето, просто гадам, там ще ти го поев. Айде го рекламираме, хора. Дай ще го остава тук, някъде ще го остава. Имаш Инстаграм. Аз имам Инстаграм. Да, не имам в Инстаграм на тези да направиш. Ще ми ли? Да, ще... Напиши един купеев на английски. Чай, че тук са то неща. Как? Един купеев на... Да. Ко? Ето хора.
Ами, аре сега аз да идем при някой. Ами добре, ето да спрай бавка и той. Ама наистина, не за YouTube, кай наистина. Да, бе. Ти за YouTube ли казала? Много се празвам. А? Ти си много празвам. Кво да кава? А? Е там, бе. Е там, долу. Е там, долу. Кво спрай? Шинка е педера си, ще бега. Так, не ме. Може да ме и радо африканцваш. Ерва, Ангеле. Търси някой, както зъбнах. Айде оти да се баш някак. Чакай. Избрал съм си ел на деца долу с червеното и бяло. Айде сега. Ангеле, трябва да им преведеш после, че трябва всичко да пиша. Трябва да го написа черни букви, да го домизлене на хората, сеш ли си? Ах, нещо. Аз ще малко разприближа, какво ще кажа. Хора от качината. Ще ли малко? Асенолата, коста, асенолата. Добре, че си наред. Асенолата, коста. Е, асенолата. Наркоманчи, пиеш ли? Едно вино малко. А биричка? А биричка? Кажи де. Едно кафенце, една водичка. Айде, живи и здрави. Асеновата! Наркоманчи, пиеш ли? А дрога? А алкохолче? А цигарка? Айде, Асеновата. Атка, Асеновата, от качината. Ето хора. Товче, пириш и на джибри. Не знам какво правиш в момента, разбрах какво правиш. Ето, на едно и седем. Дай са. Айде, ба. Сега ти ще деднеш. Айде, ти бе. Добре. Хора сега просто. Хадо! Не знам. Не бай му, бе. Бе ти! Колелото, къде да го оставя? Дай да държи. Колелото? Дай да държи. Взимай. Така, хора. Няма. Добре, аз ще го оставя. Ей, Венци! Това как го викаш, Венци! Отиви, аз ще се запитам. Така, хора. На 15 лайка влизаме в тази града. Искаш ли, Стояне? Да! На 15 лайка, той може би и тук някъде ще сложи лайковете. Да, ето тук сигурно ще сложи лайковете. Mm-hmm. На 15 лайка влизаме хора. Цяло, той просто е дебел. Чакай, е дебел и бегай. Чакай, ето тук ще го снимам. Маси, ти иди, аз тук ще го снимам. Кажа, е дебел, ти ли? Да, снимай го. Хора, ето тук. Давай.
Хора, ето това Стоян, той сега отива при Пенци. Дебеля мата. Венци, лютеничка. Венци, лютеничка. Венци, сега. Да, аз се чух. А чуе? То се чуваше през такото. Не исках се. Венци. Чакай, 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 чакай. Ще му кажа, ей, копле. Чекай, чекай, чекай. Намахнали, да махнали? Чакай. Да махнали? Да. Дай ми камерата. Дай ми камерата. Нещо спретно тук, дай. Сми, сми, сми. Сми, колото ме човек. Абе, добре, бе. Иди, иди, иди. Иди, иди. Иди, иди. Къде е, бе? Стой там, машината. Стой тук. Сапри, сапри, сапри. О, не, аз чакай. Вой, вика, вой, не си го снимаме. Чуди го. Ела, ела, крем здраве, ела. Крем здраве, батко. Като съм с камера, че ми лечи повече, съм ютубър, нали? Да. Ел ти, ел, и пак. Айде, бе! Ти ме да пази колелото. Аз ще го пазам, за последния път. Айде, отиди с камерата. Айде, стига. Ако ме подгони? Гони! Не само това, подготвя ви. Това ще нощ ми кажа. Бъде здрави, бъде позитивни. И спрете да се обръща, защото аз съм нападал. Back in fly, back in fly. Не, трябва да спава, Исия. Не трябва. Мараба. Мислиш, че това е кредли? Не, спих една шаша бира, въпреки че спих ниска вакцина. И какво? Не може ли малко забава? Айде да пригответе се. Мала, но си свободе дала. Не мой да се ватро ми гляш,
Самите авторски права и да, без повече да се бавим, нека мисля да тръгваме към моите глупости, о, аз забравих, че трябваше да направи тук някаква глупост къщи. Падаме ми се, падаме се, айде. Ой, как боли баца е, как боли баца е. Ай, мисля, това е, да, тук е, мисля направо да тръгваме. Аз да просто сидим стойката и тръгвам и ЕБС по-изправим, че имам 18%. Спирам интернет в лаптопа и от къде? И... Ай! Ай, взех работите, тък му щех да направя простотия. Гледаш, ма... Погледаш, ма, мама ти. Мама ти ще еба, бега има да еба. Твоята мама да еба. Еба твоята мама! Аз се право викам да тръгам. Майк ти дай жива и здраво. Ова се просика от кого нас. И едете много ще за тази наша откачената. Та Бетерманга от тук, нали ма? Сарва да. Бетерманга. Ми? Майка ти да е жива и здрава. Ето лов за Мерседеса. Мерс, майчинка. Абе хора, бе кусно, че аз няма да направя някакъв глупост. Че не трябва да се малко, какво ще видя сега. Майка ти да е жива и здрава. Къде си, ма? Къде си? Та тук. Гледайте се, бе. Ама, ума, маша, та изям, ма. Та моята котка не е така, моята бяга като откачена. И я видяхте, бе. Секо, аз му секо викам. Кошто ми се казва, Сара, не ти. Ти си... жълта кинясава котка. Сега ще вземем нещо. Някакъв камък да я стреснем. О, това е перфектното. Ама, брат, тая котка е тъпа. Тая котка е тъпа. Ай, не, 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 бъд. Какво ти става? Бегай, ма, да еба твоята мама. Бегай, ма, ще ти еба майката. Бегай, ма. Ба, бегай, като ти косвам, бе. Абе, бегай, бе. Абе, абе, да ти съхни. Опашката да ти изсъхни, деба, твоята мама. Твоята опашка, твоята майка, ще да ти изсъхни. Ама да ти изсъхни.